честита нова година, да си пожелаем на всички здраве, щастие на вас, на вашите семейства, на всички наши съграждани от Русия и от областта. Дай Боже, 2023-та да бъде по-щастлива, здрава, мирна година. На политиците желая разум. Желая по-малко емоционални залитания и дано решенията, които вземаме заедно или по-отделно, да бъдат решения, които ще бъдат в полза на гражданите, които са ни работодатели, които ни избират. За нас тази година започна, за нас от коалиция ГЕРБ СДС, започна с съкратена ваканция по наше предложение, защото си даваме ясна сметка, че България няма време за губене. И това не е само слоган от стара наша предизборна кампания, а реална оценка за всички събития в държавата ни, които пряко касаят българските граждани. Да, завършихме 2022 година с няколко основни документа, които прие Народното събрание, и аз мисля, че ако трябва да дадем оценка на всичко свършено през 2022 година извън политическия контекст, а само фокусирайки се върху работата на Народното събрание, оценката ни е силно положителна с оглед на приетото законодателство, приетите решения, декларация, такива каквито не бяха приети в рамките на 47-то Народно събрание. И за да не съм голословна, справката, която са изготвили от администрацията на парламента, е на сайта на Народното събрание, но само ще кажа, че 22 закона са приети, в това число законодателство плюс ратификации, които са международни актове и които се приемат с санкция на българския парламент. Може би не е изненада за никого, че аз съм първенец по говорене от парламентарната трибуна. Дано да съм казала верни неща, които са довели до разумни решения, дано и да има кой от колегите да ги е възприел като такива. Нашата парламентарна група няма нито един народен представител, който да е мълчал през изминалата сесия на Народното събрание. Тоест, за пореден път доказваме, че ГЕРБ СДС има в своя състав хора с експертиза, с ясни послания и политически, и експертни такива, които са вземали думата от трибуната на Народното събрание. Нямам статистика колко часа общо всички от ГЕРБ са говорили, но за себе си знам благодарение на вас, медиите, че съм говорила около 4 часа, което не е, разбира се, голямо събитие извън чисто медийния интерес. Така или иначе, нашата работа през тези изминали няколко месеца беше съсредоточена в няколко теми. Първата и основна тема, разбира се, беше свързана с възможно приемане на най-много актове законодателни по плана за възстановяване и устойчивост. Едновременно с това ограничаване на популизма при приемане на закона за удължаване на закона за държавния бюджет, едновременно с това разглеждане на изключително важните за цялото ни общество закони, свързани с правосъдната реформа, така наречена. Казвам така наречена, защото много месеци наред се говореше за нея, а чак на 30 декември Министерският съвет внесе своите изменения в Народното събрание на Наказателно-процесуалния кодекс с тяхното разпределение на 3 януари. Ще стане възможно утре на заседание на Комисията по правни въпроси в изключително широк формат с представители на тримата големи в съдебната власт, омбудсмана,
деканите на юридическите факултети, посланници да се обсъдят. Вече мисля, че се събраха 5 законопроекта или 6 на измененията в наказателно-процесуалния кодекс. Голяма част от тях, тези на Министерски съвет, след многократно обсъждане, връщане от Венецианската комисия и така нататък, касаят отговорността, която може да се търси от главния прокурор за действията му, така че това ще бъде един от акцентите в утрешния ден, предполагам. Втория чисто политически акцент, вероятно през тази седмица, е днешното връщане на неосъщественият мандат от Продължаваме промяната и връчването на следващ мандат на партия, която президентът избере. Първо за мандатът на Продължаваме промяната и декларацията, която те представиха и която събра 63 гласа в Народното събрание. Нашата теза, сте я чували вероятно от националните медии, е, че документ, който е непълен и неадекватен, който най-общо описва разни мисли на хора, които за 8 месеца ни показаха как не трябва да се управлява, резонно не получи подкрепа. Първо, защото в този документ, така наречена декларация, липсваха някои от най-ключовите сектори в икономически, обществен и стопански живот на държавата. Няма как да предложиш декларация за управление без сектор земеделие в нея. Няма как да има декларация за управление без сектор регионално развитие и благоустройство. На фона на факта, че докладите и анализите говорят, че в България и пътищата и магистралите са убийци и че единствено и само са ремонтирани 7 км магистрален път през всичките тези 2 години и то за милиарди левове. Няма как да няма сектор транспорт в една такава декларация. Особено ключово е за такива райони като нашия, защото много отдавна говорим за всички ремонти на Дунав мост, за изграждане на Дунав мост 2. Дори аз се шегувах, че смелите им идеи за 4-5 моста на година, няколко магистрали и тунели под чипка не видяхме в тази им декларация. Дори гарата в Етрополе липсваше. Не може да представиш една управленска декларация и в нея да липсва сектор туризъм. Не може да липсва сектор култура, сектор спорт, както и не може да липсват програми и европроекти. За съжаление, последните 2 години са изгубени за България за еврофинансиране. Нито една европрограма не работи. И аз не знам какво чудо трябва да се случи, за да наваксаме следващия програмен период с проекти, с работа с бенефициентите и в крайна сметка с пари за България, които пряко да донесат за по-качество на живот на нашите съграждани и сънародници. Външната политика в този проект беше сведена до помощ за Украйна. Едно изречение, нещо, което ние правихме в продължение на месеци и по наше предложение, знаете, че тази помощ стана възможна, въпреки голямата съпротива. А една друга огромна по своя мащаб тема, която касае Шенген, беше сведена също до едно изречение и изречението беше забрана за частни лаборатории по границата. Което за нас безспорно означаваше едно. Продължаваме промяната. Подходиха с изключително безхаберие, бих казала, към най-политическия документ в държавата, връчен на мандатоносител мандат. Те не го изпълниха със съдържание, не си осигуриха подкрепа, за да има евентуално някакво правителство, дори да се предложи състав и структура на Министерски съвет, не положиха никакви усилия поради една проста причина. Те от месеци наред
бутат държавата ни към предсрочни парламентарни избори. Именно и заради това ние считаме, че популизмът в тяхната партия, която вече не знам дали е десница, левица, консерваторска или либерална, такива каквито се самоопределят те и за, към което европейско семейство имаха желание да принадлежат. Това най-ясно се видя по време на приемане на закона за удължаване на закона за държавния бюджет. И тук за нас беше ясно, че правителство с втория мандат категорично не може да има, защото в този най-политически документ, какъвто е един закон за държавния бюджет, Продължаваме промяната и уж техните коалиционни партньори от Демократична България бяха на коренно противоположни мнения. Даже имаше коалиция, ако мога така да я нарека, на разума и на системните партии срещу коалиция на популизма. А за съжаление наблюдавахме, че Продължаваме промяната гласуваше почти всички текстове с Възраждане. Нещо, което за мен беше абсолютно необяснимо, както и с БСП. В този смисъл няма как лява партия, каквато се очертава да е Продължаваме промяната, заедно с БСП и Възраждане, да има нещо общо с десните или либералните партии в парламента, каквито са ГЕРБ, Демократична България, Движението за права и свободи и Български възход. Все пак се радвам, че разума надделя. Това обаче идва да покаже две неща. Всеки, който ще управлява в следващата година, трябва да е наясно, че имаме дефицит от 4,5 милиарда за 2022 година. Предстои обсъждането на общинските бюджети, без да е ясно как общините ще издържат, защото нямаше, и всъщност в декларацията на Продължаваме промяната нямаше дума за българските общини, нещо, което особено в година на местни избори, надявам се да е направило впечатление на всички, които ще бъдат кандидати за местна власт. Няма и никаква идея как ще се справят общините, освен с една 12-та и с тези суми, които по удължителния закон за бюджета бяха преразпределени допълнително. Няма никаква идея как се работи по проекти, няма никаква идея как освен повишените цени на ток, газ, вода, за Русе изключителен, за Русе изключително голям проблем е според мен, че от 1 февруари се увеличава отново цената на водата и тя ще бъде, мисля, че 4,44 последно, но това са почти 5 лева за кубик вода. Никой не говори за това. Никой не говори за всички средства, които трябва да се инвестират в общинска инфраструктура. Града нашия продължава да е разкопан. Все още не е решен изобщо проблема с тапата на Дунав мост. Ама вие помните ли колко кръгли маси, обсъждания, срещи, какво ли не всеки министър на транспорта, всеки министър на финансите или директор на агенция Митници идва на полицията, да, запознава се с тапите на Дунав мост, с блокадата на пътя за Мартен, отива на моста, разговаря с служителите и просто си тръгва. И нищо не се случва. Сега чувам, че господин кмет е организирал нова среща между местната и законодателната власт. Той трябва да организира среща с изпълнителната власт. Той, който пряко подкрепяше президента Радев, трябва да не излиза от Дундуков 1 и 2, защото президентът Радев е сътворителя на служебното правителство, не му са подчинени служебните министри и на регионалното развитие, благоустройство и на финансите, подчинен му е и премиера, защото той го назначава. За няколко месеца, вече 6 месеца управлява служебно правителство. Толкова години
години, какво пък е направено през тези години? През тези години можеше да се направи много, ако не бяха спирани обществени поръчки. Ако всичко, което беше постигнато, не беше зачертавано, изчегъртвано и отричано. Нали така? Хайде да си говорим истината в прав текст. Значи законодателството, което вие сте направили, го позволява. Просто е. Не, напротив. Аз мисля, че единствено и само политическата конюнктура може да доведе до спиране или заявки за грандиозни ремонти, само че това не се случи. Нека да си го кажем в очите и да стига с тия оправдания какво било някога преди. Даде, обаче, имаха ли шанс да управляват други? Имаха. И Промяната ни управляваха, и БСП тук ни управлява. Ако вашата оценка или на гражданите на Русе е положителна, те ще си я изразят на избори за управлението на града. Ако е отрицателна също. Но да говорим само за един период от време, а за друг период от време да мълчим, защото някой нямал достатъчно време, някой защото е бил служебно правителство или поради каквито и да е други аргументи, според мен е некоректно. Това, което предстои на българския парламент, ако има време, ще бъдат действия по законопроекти, свързани с плана за възстановяване, законопроекти, свързани с горивата. Закон на Делян Добрев. Вчера ние направихме пресконференция в офиса на партия ГЕРБ. По дни показахме по колко милиона са източвани от джобовете на българските граждани. Именно за това този закон настояваме да се разгледа в пленарна зала. Освен това, плана за възстановяване и устойчивост в частта преразглеждане на поетите ангажименти еднолично от Асен Василев и Кирил Петков по отношение на мариците. Така или иначе, тези въпроси малко се задават, но нека да кажем ясно и следното. Никога правителство на Борисов не е поемало ангажимент, ще го имаме тези дни и писмено, в отговор на министър Пеканов и министър Христов, за затваряне на тези ядрени мощности. Единственият ангажимент поет от българско правителство е с подписа на Асен Василев и Кирил Петков. Защо? За да може техния лобистки проект за батерии да бъде осъществен. Само че все повече хора разбират, че това означава загуба на енергийна мощност, загуба около 4% от брутния вътрешен продукт на България. Това означава, че ние повече няма да можем да продаваме на външен пазар енергия, електроенергия, а ще се наложи да купуваме. Това означава 20 000 работни места да бъдат заличени и толкова хора и семейства да останат на улицата. Надявам се, че през тази седмица именно ще обсъдим този проект на решение за промяна на плана за възстановяване и устойчивост и запазване на мощностите тук в България. Въпреки, че не знам дали може да влезем отново в преговори с Европейската комисия. Огромна щета за България са нанесли тези хора и те никога повече не трябва да се докосват до властта. Прогнозите ви за трети мандат? Това е изцяло решение на президента. Ако третият мандат бъде връчен на БСП, както традиционно постъпва президента, знаете, че ние оценяваме като положително факта, че госпожа Корнелия Нинова желая да води лидерски разговор с останалите, тя го заяви вчера в телевизионно студио, с останалите лидери на партии. Но ГЕРБ има решение на своя национален орган, Конгреса на партията, че мандат на БСП няма да подкрепи.
Ако третият мандат отиде при Демократична България, ние и когато получихме първия мандат, заявихме, че няма нищо по-естествено. Партии от едно европейско семейство, каквито сме ДСБ, СДС, ГЕРБ, да разговарят за приоритети и да се опитат да работят заедно за правителство. Тогава колегите от Демократична България категорично отхвърлиха тази възможност. Сега, ако това се случи, ние, разбира се, очакваме от тях първо да поискат такава подкрепа, защото подкрепа даром не даваме. Второ, да направят ясна оценка за всичко, което се случи при управление на промяната. Тоест, да дадат оценка за всички корупционни скандали. Gemcorp, ББР, затварянето на мариците и плана за възстановяване, единия лев от всеки литър дизел или бензин, който беше краден от българските граждани, и чак тогава можем да водим разговор с тях. Още нещо, ако от Демократична България предлагат някакви състави на кабинет, в които ясно оцветени в цветове на промяната лица и имена заемат министерските постове, като Кирил Петков, Асен Василев, Бойко Рашков, Литмус за антикорупция и така нататък, смятам, че нашата подкрепа не може да бъде дадена в такава ситуация. Ако мандата отиде при друга партия, Български възход, Възраждане или Движението за права и свободи, тепърва ние ще трябва да имаме решение на ръководните органи на партията. Ние сме системна партия, която функционира по този начин. До тук мога да кажа, че Възраждане са на коренно противно мнение от нашето и което касае европейската интеграция на България. В този смисъл абсолютно няма да ви изненада, ако ви кажа, че мандат на Възраждане няма как да подкрепим. До този момент сме работили, макар и добре с тях, по най-различни теми, извън външна политика, извън отбрана, извън евроинтеграцията. Има теми, по които имаме допирни точки, но в никакъв случай не може да говорим за общо правителство или общо управление с Възраждане. С останалите две партии сме формирали различни мнозинства през изтеклата една година, включително с едните, когато бяхме опозиция, заедно внесохме вот на недоверие на правителството и го гласувахме, включително гласувахме с тях и помощта за Украйна, и горивото на Уестингхаус за атомната централа, и за F-16, все теми, които ясно определят евроатлантическия път на България. С Български възход по същия начин намираме допирни точки, имали сме винаги разговори с един много добър и конструктивен тон. Но това е решение изцяло на президента и може би през тази седмица ние ще вземем и нашите решения по отношение на третия мандат. Тази сутрин на че се опитвам да задам от 3 минути въпрос за, в контекста на това. Борисов предложи обществен договор. В този обаче обществен договор какво трябва да пише и по какви политики да бъде? Нов обществен договор означава първо всички лидери ясно да поемат своята отговорност с подпис и ясно да ангажират мнозинство в Народното събрание, всеки на своята парламентарна група, кое ще подкрепи и в какъв срок. Второ, това са теми, които безспорно са надпартийни. Надявам се, че никой не оспорва влизането на България в Шенген. Или има такива, които оспорват еврозоната. Но ако мнозинството, защото така функционира демокрацията, предпочете това, а не, например, референдум или българския лев до край, каквито анонси има от други партии, и всички останали теми, свързани с
правосъдна реформа, антикорупционно законодателство, бързи мерки в НК и в НПК по отношение на битова престъпност, миграция, наркотици и всичко, което пряко касае българските граждани, доходи, инфлация. Мисля, че това е общественият договор, който очакват всички, но с ясна отговорност, с подписи на лидерите на партиите. Това е единствения начин и така се носи ясна отговорност. Ако който и да получи, която и парламентарна група получи третия мандат, според мен така най-правилно би постъпил. Ако всички политически партии не разбират, че в противен случай предстоят предсрочните парламентарни избори, не знам какво друго да добавя. Тази сутрин Рамон Александров определи, чудейки се първо доста как да определи, определи Български възход като платформа на Амазон, на която кой каквото иска качва. И мен само едно притесни от този факт, че партията, която има най-много депутати, партията, която проучванията я дават с риск, че може и да не влезе в следващия парламент и бъде гласувано доверие да прави правителство. И след като всеки голям пазарлък ще има при съставяне на правителство този мандат. Какво е вашето мнение по отношение на позицията на Български възход като партия, айде, едната наляво, другата надясно, третата, не се знаете къде са? Сега, те би трябвало сами да се определят къде в политическото пространство попадат. Това, което аз казах, че първо за мен беше необяснимо защо Български възход в първия мандат, който беше най-възможен да се реализира, подкрепиха кандидата за министър-председател, но не подкрепиха състав и структура на Министерски съвет. Второ, не знам от общата, така, от декларираното от професор Габровски и от управленската програма на ГЕРБ, която аз бях предоставила на всяка парламентарна група достатъчно дълго време преди връчването на мандата дори, никой нямаше бележки по нея, с изключение на Възраждане за един абзац за българите в чужбина. Трето, Български възход, мога да кажа с добро впечатление на нас ни направи, че участваха във всички разговори за търсене на консенсус. Присъстваха при срещата с кандидата за министър-председател, което все пак за дори нова партия е проява на политическо знание и усещане, защото имаше едни други, които дори не се явиха нито на среща с контактната група, нито на разговор с кандидата за министър-председател, нито искаха да участват в някакъв дебат с ГЕРБ, по който и да е теми или политики след връчения мандат. Което аз намирам за неуместно политическо действие. Български възход наистина са най-малката партия, те са само с 12 народни представители и ще бъде огромна тежест за тях, като парламентарна група, да реализират вероятно този мандат. Но това също в тази ситуация е кризисна мярка в крайна сметка. Третият мандат е един кризисен мандат. Затова ние настоявахме, ако помните, от ден първи да има общ документ на всички партии. Дали наречен нов обществен договор, дали наречен декларация с приоритети, дали управленска програма. Тогава нямаше да има значение кой взема мандата. Щеше да има значение какво мнозинство и колко стабилно е то стои за този мандат. Никой не се съгласи на това. Аз се надявам поне на политическа смелост и на отговорност. Господин Дамянов, след всичко това, след този разговор, от това, което чухме, от което знаем,
Какъв е смисъл да се прави на всяка цена правителство? Госпожа Атанасова, толкова беше устойна, че не остави място да се включа, но става въпрос за следното. Тя анализира ситуацията, ама в края на краищата вижте сега. Да са подготвени още по-добре за местните. Да. Въпросът е такъв, без да се решат националните проблеми, политическия проблем, няма как да се решат местните проблеми. Включително и Шенген, включително и Еврозоната, включително и Дунав мост и транспортните проблеми, които имат в Русе. Много трудно ще се решат тези неща, без да има едно редовно правителство. И за мен е най-важно сега, когато връчваме третия мандат, да се направите ни политически консултации, както 90-та година да се следи на една кръгла маса с политическите сили, които по една или друга причина зависят от щата на политиците. Защото има много въпроси, които се решават, особено за местните жители, които искат да решат, пример, без бюджет не може да се кара. Това е много важно. Значи ние, ако не отидем, ако отидем сега на 2 април на избори, бюджета ще стане за втората половина на тази година. Това означава, че инфлацията, която имаме от предната година, може да се приема само бюджет с местните приходи. Що да не е на 1 април? Защото е събота. Ще бъде ден за разлика. Да, е. Събота е лъжовен. Така че въпроса с... Това е политическата отговорност на президента да направи ни политически консултации и да връчи този мандат на тая политическа партия, която и може да събере най-големия консенсус от политическите сили. А не да се слагаме червени линии и вече висотата на тая политическа партия, която му се връчи мандата, да се избере той министър-председател, който да консолидира, както консолидира председател на Народното събрание Вежди Рашидов, основните политически сили, които го избраха за председател на парламента. Така че в моята оценка да се готвим за избори, защото тази година е изборна година, знаем, че ще има местни избори, дали ще бъдат два или повече избора, зависи вече от политическите сили. Така че ние, когато искаме да се готвим за мир, трябва да се готвим за война. Така. Това е позицията ми. И вече зависи от консенсуса между политическите сили. А има много неща, които трябва да се направят. Държавата почти, както се казва, е на куцкон. Има над 20 институции, които трябва да се допълнят. Конституционен съд, Върховен административен съд, Върховен Висшия съдебен съвет, КЕВР и всички две институции, БНБ, които са се стекли договори и де-факто хората там не се изпълняват функционално тези задължения и са с ухтен състав, което един редовен само Министерски съвет и едно редовно Народно събрание може да промени тези институции и да може държавата да функционира нормално в един краткосрочен план. Дали ще бъде до местните избори, дали ще бъдат за следващата година, също има избори. Те са европейски избори с един кратък хоризонт с най-важните неща, които са включени за Еврозоната и за Шенген, което ще отпуши и нашия крайграничен район с тези неща, които стават в региона.